Здравейте на всички, надявам се, че сте добре. Ще правим втори ключ за 2020 година Kia Stonic. Сега режем ключа. Готово, двете страни. Ще го пробваме на автомобила. Работи включалката. Сега пробваме го на контактния ключ. Работи. Влизаме в автомобила да обучим дистанционните първо. Успешно с първото. Сега програмираме и второто дистанционно. Това е готово. Сега излизам да покажа, че оригиналното дистанционно заключва и отключва. И новото дистанционно заключва и отключва. Сега използвам друг програматор да клонирам транспондера да пали автомобила. За съжаление, защото не разбирам много от TikTok, направих грешка с звука и затова говоря върху оригиналния запис. И не се чува сега, когато успей да клонира транспондера, че автомобилът пали. Но сега това ще правя. Вкарвам ключа, новия, на контакт. Да пробваме дали пали автомобила. И то запалва. За съжаление не може да го чуете. Заради моята грешка. Сега пак показвам оригиналното дистанционно заключва, отключва. Влизам в автомобила. Пали. Сега ще излеза да покажа, че и втория ключ, който току-що направихме, работи. Заключва. Отключва. Влиза вътре. Палим автомобила. И сме готови. Сега ви пожелавам хубав ден и благодаря ви много от сърце за гледане на видеото. Всичко добро!